3 ноември. Източникът на всеки духовен растеж. Искайте от Господа дъжд по време на пролетния дъжд. И Господ, който прави светкавици, ще им даде изобилен дъжд и трева на всеки на полето. Захария 10 глава, 1 стих. Духът на Всемогъщия действа в сърцата на хората и които откликнат на Неговото влияние стават свидетели за Бога и на Неговата истина. На много места посветени мъже и жени предават на други светлината, която им е разкрила ясно пътя за спасението чрез Христос. И докато продължават да разпръскват светлина, както хората, кръстени с духа в деня на Петдесятница, те получават още повече от силата на духа. Така, земята трябва да бъде осветена с Божията слава. Вярно е, че във времето на края, когато завършва Божието дело на земята, сериозните усилия, подложени от посветени вярващи под ръководството на Святия Дух, трябва да бъдат придържвани от специални знаци на божествено благоволение. С образите на ранния и късния дъжд, който пада в източните зими, по сеитба и жътва, еврейските пророци предсказаха даването на духовна благодат на Божията църква в извънредна мярка. Изливането на духа в дните на апостолите беше началото на ранния или първия дъжд и резултатът беше славен. Към края на времето присъствието на духа трябва да пребъдва в истинската църква. Но към края на земната жътва е обещано специално даряване на духовна благодат, за да подготви църквата за идването на човешкия син. Изливането на духа е оприличено на падането на късния дъжд. За тази допълнителна сила трябва християните да отправят молбите си към Господа на жътвата за късния дъжд на времето му. В отговор, Господ, който прави светкавици, ще им даде изобилен дъжд. Господ ви излива дъжд есенен и пролетен. Захария 10 глава, 1 стих, Йоил 2 глава, 23 стих. Но ако членовете на Божията църква днес нямат жива връзка с източника на всеки духовен растеж, те няма да бъдат готови за времето на жътвата. Ако не поддържат лампите си с подрязани фитили и горящи, няма да получат допълнителна благодат във времето на специална нужда. Цитат от Деянията на апостоли. За размисъл. Възможно ли е късния дъжд да се излива върху хора около мен, а на мен да не пада? Кога за последно се молих този дъжд да се излее и върху мен?